И здравейте, аз съм Димитри. След малка кратка пауза от хубави 4 месеца, аз ще се връщам в YouTube и ще правя повече клипчета от преди. Тази пауза не беше случайна. Използвах я, че се подобра като човек и като създател и като същество на природата. Всеки ден, дали знаете, че ставаме по-добри от вчера. Аз затова не съм същия човек преди 4 месеца. И този канал влиза в нов етап. Това ми са новия профил снимка. И за банера още не съм създал банер, защото ме мързи. Иначе ето един дизайн, който ще използвам, може би. Може би ще завляза в новата визия. Това не е просто промяна на дизайна, това е много начално. Чакай глупости. От тук нататък ще видиме повече Roblox контент, по-хубави качествени клипчета. Ще гледате реакции и Roblox и така нататък. По-чисто, по-функциониращо и с повече постоянност. Аз не бързам. Не обещавам невъзможни неща. Просто напредвам стъпка по стъпка. Ако искаш да следиш този процес и да станеш част от него, добър дошъл. Five minutes later. Добре дошъл. Бах ме по скрипне тия